Искам да седна от дома, ама на моя синтезатор, не на този, да си посвиря. Ти имаш право сега, след няколко дни, да се явиш предсрочно, да бъдеш освободен, само че ти не искаш. Нищо да излизам предсрочно. Аз искам да изляза, знаят ги кои са направили убийството, да върнат делото и да ме пуснат мене. 6 години затвор, 2 години домашен арест. От затвора в Троян Владимир Илиев говори за хората, които направиха пълни самопризнания пред полиграф и пред криминалисти за това, че не той, а друг стои зад убийството на Йордан Йорданов в Лудия. Искам да прочета показанията на Майкъл и Мария, които са дадени. Йордан бил пиян. Когато пристигнал до портата на къщата, той паднал до пейката. Райс отишъл до него и го видял, че не мърда, обаче след няколко минути Йордан започнал да мърда и да издава звуци. Мария е била на портата и попитала Райс какво е станало. Райс си отговорил, че Йордан е паднал и казал да се прибира вкъщи. Тя се прибрала и тогава Райс ударил Йордан по главата с дръжката на кол, който взел от близка ограда. Не е и било ясно, че той е ударил Йордан. 3-4 месеца по-късно тя и Майкъл заживели заедно. Това е, което искам да кажа по тези самопризнания на Мария и Майкъл. Седмица преди фаталната вечер Владимир предупредил своя приятел Йордан, че жена му има връзка с англичанина Малкъм, когото местните наричат Майкъл. Аз му казвам, викам, бадамчо, викам да знаеш, Мария се занимава с Майкъл. За мене знаеш или е имал подозрения преди той, обаче знаеш. Аз знаех за тази връзка, не за първи път, се усъмних, когато гласях един мотор да го боядисвам от дома. И на сутрин. И Майкъл дойде с неговия мотор и спря и влезе вътре при мене. Аз ми направи впечатление, защото аз не съм приятел с Майкъл. Към 12 часа Майкъл скочи, изведнъж тръгва да излиза. И аз излязах след него и гледам Мария излиза от баща си. Ние сме комши, врата срещу врата живеем. И се качи на мотора. И тук е споменато в самопризнанията на Майкъл и Мария, че Лудия е звъннал на Майкъл и му е казал, ако още един път разбира, че си се занимава с Марика или че си търсил Марика, ще ти махна главата. Ето и нещо е станало тогава, аз като съм му казал. Тук има много време да мисля и съм на 1000% сигурен точно какво е станало. Ако Лудия е тавряз, нали, да не е пил, Майкъл няма никакъв шанс. Беше здрав мъж. А той е издебнато точно пред тях, пред вратата. Лампата на Лудия, когато го няма, винаги му свети лампата. Вечерта на убийството тя не е светила. Той е замислено и Майкъл се спрял и вижда, че Лудия бъркал да си извади ключа. Пък ключ няма как да извади, на Лудия вратата се заключва с катинар от вънкашната страна. Не може Мария и Майкъл да са навънка, да го виждат, че иди и изведнъж той да си търси ключа да отключва катинара. Той казва, че измал дървен кол отсреща от оградата, там няма дървени колои. Изкот е убит, не го е намерил там, ами е било Майкъл. Той е замислено, той го е носил с него. Доказателствата по делото сочат, че Владимир Илиев дори не се е намирал на мястото на убийството, когато то е извършено. По клетки по той се знае, че не съм бил там, ама всеки се прави сега на ударен. Кой да поеме вината? Моята съдия си чиста. За разлика от тяхната и баща, и майка, и на Мария. Абсолютно нищо не знаем какво е ставало. Вашата съвест чиста ли? Съвсем. Сега се обади на прокурора и ще ме намерил кучик. Не ме снимай, ще взима кола. Мани се от тук. Опикахте ме, острахте ме, повече не искам да разговарям с вас. Знаеш ли, че в делото пише, че убийството е извършено с твърд предмет с ръце? С ръце ли? А не с ръка. Ами на експертизите се доказва, че човек си на ръка не може да нанесе такива удари. Всеки има право, нали, да казва комни си, но за мен Лудия е убит с нещо сериозно. И не е било, Майкъл дед казва, ударих го един път и той падна. Кой един път той го емнал, направо го убил като животно пред тях.
сега има 2 деца, живеят си живота и не им пука Майкъл, правила майка ми среден пръст. Псува я на английски. Не му пука изобщо за ситуацията. Мария изподеляла, че ще влиза в затвора, след като са били арестувани и пуснати. Има нещо, обръщам се дано Емил Денев да го гледа, има 2 човека от сина, пред които Мария е споделила, че вечерта на убийството е мила кръвта. След 8 години в ареста и в затвора, как става така, че някой насочва вниманието си към Майкъл и Мария, че те сядат на полиграф? Въобще как тръгва разследването в друга посока след 8 години? Аз всеки ден се обаждам и се обаждам един ден на майка ми и тя ми казва, че срещнала Мария и казала как спиш нощно време, други да лежи заради вас в затвора, и Мария и казала, че спи легнала. Мене много ма фана яд. И написах до Емил Денев, до прокурора Търновския, и му обясних как ме осъдиха, как всичко от до. И той пратил 2 полицаи от криминална полиция, Илян Ничев и Венци Стоев. И додоха и писал с тъй, и им обяснявам на тях. И оттам става задържането на Майкъл и на Мария. Там ги слагат на полиграфа по-отделно, там правят самопризнание, че Майкъл е фактически убиец, Мария е съучастник на това убийство. Защото тя я знаела много добре и кръв ми мила и той. Сега умуват какво да направят. Неща да излизам предсрочно, защото лежа аз без вина. Имат ги хората да си ги съдят, да ги правят който искат. Пожелавам на Майкъл и на Мария най-скоро време да се запознаят с член 116. Те ще го разберат кой. По този член ли си осъден? Да, по този член, по особено жесток начин. Ако излезеш на свобода, искаш ли отмъщение? Искаш ли нещо да им кажеш? Какво да ги отмъщавам? Да си получат за наказанието, да влязат те в затвора. Много неща има, дет ма яд. Значи мене като ме съдиха, Мария и Майкъл идваха на всички заседания. Те го извършват и идат мене да ме съдят. Искам да си разменим ролите. Аз ще бъда на техните заседания. Сложиха и на плоча и там пише от мама и от Крисио. Лошо няма, не съм казал нищо, ама тъс почет. Тя е съучастник на убийството. Натрупал си гняв. Да. През 2 години, в които си в домашен арест, защо още тогава не сигнализира? Или си се надявал, че делото като тръгне ще стане ясно, че не си ти? Питах ми да кажем на дознател, който е по делото, Даниела Маринова, че не съм аз, че са Майкъл и Мария, и тя каза, нямаме пари за ново разследване. И сега да намерят, като са нямали тогава много пари за ново разследване. Има подобен случай на моя в Италия. 28 години осъждати на жена за убийството на съквартирантката, и обаче след 4 години се оказва, че е някакъв клошар и не я освобождават. Обаче тук не става тъй.